хора, както виждате, нагримирана съм, но косата ми не е оправена. Днес ще има малък влог от пътуването ми, след като за първи път в живота ми ще пътувам извън България. Буквално съм обиколила цяла България, навсякъде съм ходила, но днес за първи път в живота ми излизам извън нея и днес ще сте целият ден с целият процес, по-точно, защото навън е нощ. Целият процес ще сте с мен за пътуването ми. Като поизправих си косата маничко, не е идеално, защото няма много време, след малко трябва да тръгвам, защото полета ми е сутринта, в момента е 12:30. Сутринта трябва да събудя моя скъпоценен мъж след малко, за да се оправи той и в 1 часа да излезем и с приятели на неговия баща да тръгваме от Стара Загора към София. Ето тук вече съм пристигнала в летището в София. Не снимах в колата, защото много ми се спеше, а и не беше удобно. Хапвам чипче, защото съм ужасно гладна и включително и косата ми изглежда, че го хапва. Много е претъпкано. Хора, ти какво ще кажеш? Имахме проблем с багажа, но ни пуснаха да минем. Да. Той е малко в ненастроение, защото не е спал. И аз не съм спала, но съм много успихната и щастлива. Много е тъмно, хора. Излетаме. Тук виждате, мъжленцето ми спи 3 часа, вече сме в самолета, чувствам се ужасно, грима ми се изтърка и да, ето тук ви показвам какво правя, след като се събудих, вече се съмнала вънка, аз ще чета книгата. Тук вече най-накрая пристигнахме и тръгваме към къщата, в която ще живеем в Ирландия. Да, след като пристигнахме, решихме малко да се поразходим, да си купим храна и ето тук купихме 4 торби с храна, то толкова ефтино и тук ви показвам красотата на Ирландия, като извинявам, че това е наобратно. Ето вижте, насладете се, просто красиво е, няма спор. Хора, това беше от мен. Вече съм си в стаята. Мисля, че няма нужда да ви показвам стаята. Всички знаем какви са леглата в... Тоест къщите, изморена са малко. В чужбина бели стени, маси, обикновени легла, за това, че да. Ако ви хареса видеото, оставете лайк и се абонирайте за канала ми. Аз лягам да спа, защото толкова много съм изморена. И ето тук от моята стая се вижда и другите съседи. Много е хубава светлината. Тъй ще се видим скоро. Чао!